Тук имаше един лабът батон, ама като гледам вече го няма. Не бе, тук съдеш. Това е опинелма. Това е, не знам коя година е правен този парк. Аз съм на 54 години. Първите ми спомени като човек са тук в този парк. Беше много яко. Е, сега тук гледам попови лъжички. Значи ще има крякане на жаби цяло лято. Риба няма, но жаби има. То е 10 см водата. Обаче сложили табелки, забранява влизането в езерото и хвърлянето на предмети в него. Иначе е направено такова. Хвърлили са някакви пари тук. В смисъл, похарчени са много по-малко, отколкото са взети, да, гаранция. Но пак нещо са направили. Е, това преди не бех така тия оградки. Много готино е сега с жена ми. Стихме преди 29 години. Е, тук седиме с една нейна приятелка и дъщеря ни. И жена ми, и тя сега жена ми вика, абе ти ме накара тогава. Аз викам, махни памперса на детето да диша, да не се запаря. И дъщеря ми си закана роклята на жена ми. Е, такива спомени. Това преди 29 години е било. Не бях идвал тук от много отдавна. Със сигурност над 20 години. Не, веднъж с батката минахме, защото бях оставил... Е, там има един сервиз, където ремонтират въздушни възглавници на S-класата. Бях го оставил там в сервиза и с батката от тук минахме пеша. Това беше преди няколко години. Точно тогава го ремонтираха. И сега за втори път идваме. Обаче ето косът. Браво, браво, браво. Това е моста тук на захарна фабрика. Вилхен пик е тук. Много готино беше. Аз съм си тук от квартала по принцип. От първи до осми клас съм учил в трета гимназия. Тук е Марин Дринов. Сега гледам Боя Дисели. Са много с педераското знаме там. Жълто и шарено като дъгат. Което много тако. И после Вилхен пик след трета гимназия. Ето там една групичка, някъде ритът. Всичките са деца на наши познати отде, като минахме от тук, тъй като ни видях. Прегръщаха ни, целуваха ни. И... Кво е, Татянче? Снимам си нещо, вие си говорете, ходете си. И така. Готин беше квартала, тихичък. Обаче сега вече е някаква лудница. Много гъсто са насели. Ние се познахме целият квартал. Тук дядо ми е раждан, прадядо ми. Баба ми долу от няколко спирки надолу с трамвая. В смисъл, родовете, едно време те се женили там на улицата. Кумши и тако. Нямаше хора от провинцията, от тако. Сега вече половин България живее. Много готино. Това е един такъв оазис в града. Въпреки че тя растителността е твърде малко, за да мога да пречисти всичките газове, които се изфърлят от коли, от рейсове, камиони, самолети. Но тук определено, вътре в парка, къде е влак? Що ме лъготит? Е, тук едно време. Значи, ние като деца, е тая линия, това е за Перник. Обаче е тая линия,
отиваше до електрокарния завод. И тук бяха един след друг влаковете натоварени с електрокари. А сега вижте какво става. Ето тук релсите се губят. Ето тук някаква релса как баймангал ни е замъкнал на вторични суровини. И така. Много... Много беше такова готово. Колко играхме по тия електрокари. Леле, ама... Те бяха... Влаковете бяха един след друг. С електрокарите. Е, гати. Та, където мина отпред. Тук от квартал. Това не знам, деца ли са или внучки бяха. Ама... Тя мисля, че беше гордо мой набор. Ако е мой набор, това трябва да са внуци. Егати, това е с бронирани джамове. И много интересно как се отлепва стъклото. Става на петна. Като... Ето тук едно време, ето тук ни беше практиката. Wilhelm Peak сервис имаше... 4 години съм учил. А е това тук заграденото, това беше полигона на Wilhelm Peak. Имаше естакади. С камионите се качвахме на естакадата, па на полусъединито, па се учихме на разсипан пясък, как се спира на лед. На такова са, примерно, такива неща не се учат. Но са отият за 2 седмици и скарат C категория. И... станат най-големите специалисти в Фейсбук. Почват да раздават такъв, как се карал камион, как се тако. Това са със сигурност е частен Q-сервис. Ето тук в тази другата сграда па беше стенда за реглаж на предница и имаше тако за тестове на амортисьори и една графика ти тако. Тук съм си карал, имах Peugeot 403. На баща ми ладата съм я карал тук. Бехме ученици, това трети, четвърти курс. По практика. Пу, егати кеф. Аз с... Тук е, в 120 блок съм израснал. Е там ония блок, който се вижда от среща. И в Wilhelm Peak отначало си идвах с Peugeot-то. После си купих в трети курс ЧЗ 350 кубика Ява. Уникално, много му се кефах. И с него поне много далече, е там от 120 блок до входа на Wilhelm Peak. И ходах с мотора. Да не ви случайно се уморя. А това е трето училище. Майка ми е учила от 1 до 11 клас. В трето училище аз съм учил от 1 до 8 клас. Ето тук по същия начин си беше отзад двора по физкултур, тук скачахме тако. И гледайте какво шарно се го направим. Между другото, тук имахме уникален учител Цанков, който после, след като ние завършихме, той стана директор на училището. И се ожени за една наша съученичка. Наш набор. Беше много готин пич, стана директор. Верче, а ти в трето ли си учила, бе? Цанков, помниш ли го? Много як пич беше. Много готин. Много редко имаше такива учители като него. Повечето беха такива олигофрени. Ето тук, помниш ли на втория етаж, е това? Беше по военно обучение, кошеджийски. Кошеджийски с внучката му бяхме в един клас. Как се казваше, бе? Е, тук. Как и беше името на внучката му? В един клас бяхме. А... Да, бе, там живее в ония блок. И... Оха... Хоме ли пием по една бира? Ами аз
си предлагал. Да, спирам.